Какво, какво впечатление ви направи прожекцията, която видяхте днес в град Велики Преслав? Хареса ли ви? Значи, просто аз преди голяма инициатива, господин Радулов ми се обади, при сърце вземах нещата, да съберем хората тук. И наистина ми хареса всичко. И наистина се посмях. Най-много ми харесаха кадрите в италианската църква. Понеже ми е по-разбираемо, по-ми е близко до българският фолклор и смях. Да. Докато винаги съм казвала, че австрийския, английския хумор е скучен. Сега, когато видях за Виена, пак ми стана смешно, стана ми интересно с тези фигурки. От детството си не съм чела баснята басната беше не на Ла Фонтен, на Езоп беше, на Езоп. Ето колко са неблагодарни. Това сравних с съвременните българи сега. Всички плачем, вайкаме са, когато ни пратят нещо хубаво, ние искаме още и още. И на Езоп в баснята ни пратиха на шабите щъркел. И какво стана? Той ги унищожи. И по същия начин днеска, наистина беше забавно. Винаги съм се възхищавала на такива мъдрости и беше и смешно. И на децата, обясних там на едно детенце, това са детските филми от миналото. Жабките са щъркела. Бихте ли присъствали втори път на подобна прожекция, ако бъде направена? Знаете ли, аз много обичам да ходя на такива събития. Просто проявявам интерес и съм малко киноман, но наистина ме впечатли приятно. Смятате, че в Велики Преслав би имало нужда? Беше интересно, затова поканих децата, с които работя, и те се посмяха. Те кадрите започнаха от немите филми, няма кино в нарите филми. Беше интересно. Много ви благодаря за отделеното време.